Вие знаете, в условията на демокрация и най-вече така от гледна точка на традицията на българския парламент, всеки вот на недоверие е един тест, един много сериозен изпит за управляващите. От гледна точка на темата за вота на недоверие, вътрешна сигурност, обществен ред, шенгенското пространство и правата на човека са тази фундаментална тема, благодарение на която с различни манипулации сега управляващите дойдоха на власт. Знака, който ние, заставайки зад тази идея за вота на доверие, дадохме на обществото, че нещата са много сериозни, държавата продължава да потъва във всяко отношение, най-вече в икономическо, че е време цялото гражданско общество да се мобилизира, за да сложи точка на този процес. Този ресурс, който имаха управляващите, са средишни трикове, предимно пиар акции, вече е изчерпан и българският народ не е толкова глупов и най-вече гражданското общество на страната, за да продължи подкрепата на едно такова управление. Спасението на тази ситуация след изборите или едновременно с това е само пресочен парламентарен вод. Как ще стане това, господин Доган? Очевидно и днес вода не мина. Как ще стигнем до пресрочни колеги, избори? Всеки вод на недоверие е една рутинна парламентарна процедура. И в този смисъл знака, който се дава на гражданско общество, на цялото българско общество, е много по-важен, отколкото самия резултат. Но ако се базираме на математиката, до сега вотовите бяха 70, 60, 70, минавайки границата от 90, е още по-така тежък знак за тревожността, която трябва да имат основните политически сили, включително като знак към гражданско общество, че нещата вече са стигнали до неуправляемост. И ако сме допуснали грешка да им дадем властта, вече трябва да почне обратен процес на осъзнаване, евентуална корекция за следващи и местни, и президентски, и дай Боже, аз се надявам, че има парламентарен вод. Да. Моля ви за конкретен отговор. ДПС ще успее ли да попречи на ГЕРБ да спечели президентските избори? Като продължение на вота на недоверие. Въпросът ви е твърде конкретен. Ако се замислите за целият контекст, който ние участваме, задавайки го, естествено ще направим всичко възможно. ГЕРБ да се ограничи зоната на влияние във всички възможни институции. Попитате конкретно, имате ли капацитет да ги възпрепятствате? Чакам вашата помощ, естествено. Вие против ли сте Бойко Борисов и какво става с 2-годишния срок, който му дадохте? Аз ви дадах много така важно послание самата вечер на изборите, че ще видите какво ще стане след една година, година е половина, след 2 години. Е това е, което виждаме. Значи ние тъпчем едно място, това, което се внушава постоянно обществото е, че нещо се прави, а всъщност се симулира дейност, внушават се различни дейности, едва ли не до сега от 22 години нищо не е правено, а това мисля, че е вече опасна граница на търпението и гражданското общество, всички политически сили трябва да се направят много реална равносметка къде сме, какво искаме и как трябва да коригираме това, което е допуснато до сега. Колеги, дайте ми по-основни въпроси. Господин Доган, да очакваме ли от ДПС да инициира вот на недоверие за цялостна политика? Разбира се, от гледна точка на логиката направена на политика, законодателност в парламента и търсен на различни корекции, включително от политическите сили, следваща стъпка, във всички случаи може и трябва да бъде, според мен,
вода цялостна политика. Кога да го очаквам? Но какъв знак е това, че един от вашите депутати, Делян Пеевски, с медийната си империя, която има, подпомага с всички сили правителството и Бойко Борисов? Колеги, въпросът е извън контекста, който говорим. Дайте ми... Сега, погледнете ме, искам нещо основно ви питам. Набра ли ДПС вече сила, за да изиграе ролята на национално отговорна партия, обединител на нацията в интерес на нацията? ДПС има ресурс да дава много сериозни знаци, да поема ангажименти и да ги изпълнява така доказано последователно поведение последните 20 години. Ще обедините ли всички политически сили около себе си срещу ГЕРБ, кажете ми? С ваша помощ бих го направил с удоволствие. Благодаря.